Проектът Парад на талантите стартира през 2015 година, организиран от Сдружението на жените военнослужащи. Инициативата включва литературен конкурс за съвременен военен разказ на тема «Новият Йовков» и фотоконкурс на тема «Между два свята – мира и войната». Каузата, която мотивира Сдружението, е да съхрани българското самосъзнание и любовта към родината. А историите, които се търсят, са човешки и пречупани през войнското ежедневие. Сдружението на жените военнослужащи връчи награди на победителите в конкурса Парад на талантите. В конкурса са се включили над 50 души. Той е в два раздела – за фотография и за разказ. Сред фотографиите бяха избрани най-добрите, а в литературния конкурс – петте най-интересни разказа. Конкурсът «Новият Йовков» е особен. Конкурсите са или за жанр, или за тематика. Този конкурс е едновременно и за жанр, само за разказ, и за тематика, само военна тематика. Тоест, той стеснява кръга на участващите. Примерно в него не могат да участват поети. И не могат да участват хора, които не са запознати с военната тематика. Това прави конкурса по-съревнователен. Името Йовков е критерий, който журито трябва да отстоява. Висок критерий. Има нещо друго. Аз не зная друг конкурс, който освен личната кауза на участниците да го спечелят, има и морална обществена кауза. Да се подпомогнат децата на загиналите военнослужащи. Това ме удовлетворява още повече. Участвах в един сериозен, авторитетен конкурс с една благородна кауза. Интересен ли беше за вас литературният конкурс и смятате ли, че има шанс да се роди новият Йовков? Вижте, на времето, казвам на времето, защото съм живял доста, имаше във вестник Народна армия един великолепен конкурс военен разказ. Всички белетристи участвахме в него. Той беше на много високо равнище. Правеха се много сериозни разкази, които след това влизаха на всички ни в книгите, сборниците с разкази. Онзи конкурс наистина беше много хубав и аз исках да вярвам, че и той ще стане такъв. Няма как Йовков да се повтори, даже няма как да се повтори само това. Он е велик, негов възклик, Боже, колко мъка има на този свят, Боже, това е разказа Божицата. Но все пак предполагам, че ще се явят хора, които, млади хора, които имат отношение към литературата и могат да се занимават и с тая тема, военната. И не бях разочарован. Разбира се, имаше, те бяха около 20-ти на разказ, имаше така слабовати, да бъда така по-деликатен, малко с повече информация, някои оставаха до голия факт. Но имаше 5-6, даже и повече, така добри разкази, които дават податки, че от някъде ще излезе заек от тая трънка, която залага вашето ведомство. Събирахме се тогава тук журито, мислехме, говорихме, обсъждахме и общо взето се спрахме на няколко разкази, които бяха наистина добри. Наистина добри. Вашия път до конкурса Парад на талантите. Как се случи така, че участвахте там? Аз съм офицер от българската армия от 79-та година. От 75-та година съм в военното училище, така че темата ми е много близка. Случайно попаднах на обявата за конкурс и реших, че по силите ми да участвам. Как избрахте произведението «Страх»? Нека сега да се спрем вече малко по-подробно на него. Ами, как да ви кажа, то понякога е необяснимо защо правиш това, а не друго. Но през време на службата ми винаги ме е вълнувал въпроса как бих реагирал,
аз, ако изпадна в екстремна ситуация. И бих казал, че това, този разказ е разказ на една моя представа за участие на моя участие в реални бойни действия. Има ли прототипи на героите или те се родиха изцяло водени от тази идея, която казахте? Имах няколко срещи с хора, които са участвали в Втората световна война. Дядо ми е убит в Дравската епопея на 6 март 1945 година и по понятни причини съм се интересувал много от тези неща. Всички, с които съм говорил, те са поне 20-30 човека през годините, съм се интересувал как е загинал, нали, дядо ми, но никой не се е правил на храбрец. Всички са си признавали, че в някаква степен, в даден момент, страхът наистина ги е затискал. Позавъртях се малко и гледам. Зад кърба ми някой лежи. Замръзнах, защото виждам, че не е с наша форма. Набрах смелост, извадих ножа и рипнах отгоре му. Обърнах го и опрях острото под брадата му. Блъснаха ме едни очи. После ясно, ама съвсем ясно усетих студа по шията му, в дървеността на тялото. Видях разкъсания на корема шинел. Устните ми се разтрепериха. Целият бях разтърсен. Пластове затрещяха в мен като при земетресение, като че вулкан забълва. Гледам лицето му голубрадо. Хубаво, младо лице. Гледам очите му детски, питащи, добри очи, вперени в луната някако чудено. И ето толкова години живот, а като си спомня и се плаша. Той е свят, пак е оглупял. Върти се, търкаля се, пак на лошо отива. Първо ме беше страх за синовете, после за внуците. Сега вече ме е страх за всички млади момчета. Страшно е да видиш мъртви очи, които питат. Защо умрях? Защо не се налюбих? Защо няма да видя мама? Защо черешата ще цъфти без мен? Защо? Антон Дончев в сказание за Аспарух има един монолог на един евреин и той казва: само глупаците не се страхуват. Сюжета на моя разказ, който се казва Голям член, в конкурса Нова Йовков се развива в Военноморското училище във Варна преди няколко десетилетия. В едно помещение, което е забранено за влизане, посред нощ, четирима курсанти играят карти, пушат цигари и въобще правят три нарушения едно върху друго. Ненадейно това е установено от дежурният офицер, капитан първи ранг, техен преподавател, който, противно на очакванията на читателя, вместо да им скъса картите, вместо да ги накаже, да ги докладва, да получат арест в крайна сметка, сяда на мястото на най-слабия от карето и играе карти с тях. Офицерско-курсантското каре просъществува месеци. Той се забавляваше, пропадайки на тяхното ниво. А може би това го връщаше в неговата младост, на която едва сега доказваше, че дисциплината се нарушава не само от подчинените. Между разиграванията те попиваха сентенциите му за службата, жените и живота, с които им предстоеше да се сблъскат. Някак странно и авансово се чувстваха офицерите. След лятната ваканция, големия шлем не почука на вратата на радиорубката. Месец, два, три. От колегите от другия факултет, карето узна, че по неговата дисциплина има нов, по-млад преподавател. Предишният бил може би във флота, в пенсия или не знай но още къде, но във всички случаи, извън училището, понеже началниците нещо не го харесвали.
На първ поглед разказът не е възпитателен. Той говори за едно нарушение от двете страни. Грубо нарушение, което за едните е арест, за другия е уволнение. Но всъщност, дълбокото послание на разказа, който е философски по своята същност, е, че и в строг режим, и в ограничения, в лишения има място за човещина. Скоро фазана, заедно с пътийката, се запиляха по световния океан. Професора Ишикана започнаха да лейтенантстват в марината. Щяха да минат години, но станеше ли дума за бридж? И четиримата, всеки по-своему, се сещаше веднага за един голям шлем. Не само за човека, когото така бяха нарекли, но за големия шлем в простата игра на карти и в сложната игра на живота. Автора, когато пише разказ или нещо по-голямо, едва ли и не си мисли въобще да получава читателя. Просто разказва една история. Има ли рецепта за написването на един добър разказ? Има ли правила? Или е нужно да хване читателя за гърлото и това е достатъчно? Това е вечният въпрос. Ама как пишете? Как става тая работа? Как не става? Тя е Божа работа, каза Никола Статков, макар че той не вярва в Господ. Нито в дявола. Първо това е талант. Трябва да има талантец. Така е. Маяковски има дни много хубави стихове. Той каза, поезията това значи да добиеш радии. За грам ти си губиш с години труда. За дума една ти трябва да промиеш с хиляди тонове словесна руда. Защо трябва да се заблуждаваме? Трябва много труд. Много труд. Има ли талант в тази книжка? Има. Има. Аз нямаше да се съгласа да бъда писател на журито. Ако не беха представени добри разкази, аз няма да се подпишам. Моето име е тук на 2-3 места. Аз съм длъжен да защитавам фирмата и занаята. Как се почувствахте, когато получихте наградата? Специално от Никола Статков, така шапка му свалям от всякъде. Това е човек и автор, който изключително уважавам. И много ме стоплиха неговите думи, че единственият разказ, който има някакви литературни качества, е именно страх. Добра памет е тази, която забравя лошото. Убедил съм се от собствения си опит, от опита на моите колеги и приятели, които и не са, и са в армията, че в спомените на хората, които са минали през нея, остава доброто, мъжкото, приятелството, наученото, видяното, това, което е натрупано през годините. Това е една детско-юношеска книга, която разказва какво представляват военноморските сили. По азбучен ред, К е котви, Л е летящия холандец, лодки, маяци на буквата М, отпуск на буквата О и така, правила за поведение, за което говорихме, склянка, русизъм, това е корабната камбана. Каква беше атмосферата през времето на вашето журиране? Ние бяхме големи слатури в журито. Все се познавахме. Много симпатични, интелигентни мъже. Много. С много сериозно отношение към материята. Никой от нас не погледна така от високо, нали? Леко пренебрежително, неко снисходително. Не. Всички много сериозно четахме. Желанието ни беше да свършим работа и искам да вярвам, че я свършим. Заедно работихме, заедно мислихме,
и бяхме много доволни от труда си. Много доволни. И забележете, и не сме взимали никакви пари за този труд. Това беше доброволен труд. Това беше съзнателен труд, за да свършим работа, която трябва да има бъдеще. Имаше ли различни мнения или единодушно? Вижте, имаше разлика в някои оценки, но общо взето бяхме съгласни. Спечелихте награда, която носи името на Йовков. Много уважавам Йовков. Аз съм се учил от неговите планински легенди. Буквално съм разкоствал разказите му, за да разбера каква е магията за това, че на мен подобна тематика не се получава, а при него е буквално вълшебно. Йовков е всестранен писател. Той е един от тримата мои учители в литературата, първият Вазов. Йовков има блестящи разкази, мирни, кротки разкази. Но войните му са също блестящи разкази. Има ли нещо по-различно да се опише войсковия живот, армията? Трябва познание на всяко нещо. Военната работа също. Защото всъщност войникът е част от живота. Сборника, който прегледах, се оказа, че няма нито един разказ, в който е отразен живота на армията сега. Има някакви спомени от преди 20-30 години и тази празнота трябва да и непременно да се запълни. И дано се роди нещо хубаво. Искам да вярвам, че тук ще се роди. Искам да вярвам, че след година или две ще прочета някъде от тези, които наградихме, пък и от ония, които не са наградени, на които знае човек, кой ще букне като пламък, като огън, да прочета нещо хубаво, интересно от тях и да ги поздравя. Сърдечно от сърце да ги поздравя.